Задара YouTube. Днеска играем в моя сервер и днеска ще му цепим хедовите. Или той на мен, не се знае. Много ти лагва, много ми лагва на мен. Слаб комп. Ай, ножки за предзрителите. Аз ще пробвам го убия без мен. Аре, бе! Този път не можа. Кой искаш ли сега да умиргаш? Въпреки, че ми лагва, знаеш, че ми лагва и ми стреля по 2 патрона наведнъж. Ето така. Афа късно. Му код направи шафка. Пише в чата АФК. Сега, гледайте го. Тък му, хора, свидетели сте ви, че тък му си стрелях патрона. От къде му... Къде представя дупка тук ме намерил? Ма като в главата ти беше куршума ми! Да, в главата ти беше куршума ми! Стига, че ми лагва и пак да побеждавам. Ой, в главата ми беше куршума ми! Какъв тук? What the... И сега нахалника от другата страна ще му прича. Безсмъртник! Как бе? Е така. И админ хакер. Минах за теб, бе! Нямам хак. Кой искаш на клипа се види? Оп! Как бе? На 17 кръв му остави. Ви сега садъра ще почне да садва и тук ще ми... Ще се лася. Садъра. Его садъра. Ей! Можах се наточа куршума. Бо този изострик си куршумите сега ще фърчат по-бързо. А така с ножа почваш да режеш АВП, така стреля по-бързо. Улихет безсмъртник! Да. Да, безсмъртник бях. Да. Добре, ако искаш вярвай. То на клипа се види. Юсейн Болт. От. Баси късметлията съм налял. През кашона. Ами, аз съм късметля. Ми лагва. Иначе. Хора, ни му лагва изобщо, просто е така. Нарочно вика много му лагва, защото го е срам да губи. Ето ще ми лагва. Та ще е най-хубавия клип на света. Ще го кръста сад за Жан. Ха, телепорт. Кот искаш, вика, ти на клипа ще го видиш. Играем до 12. Аз чекам. Лагва. Тъпият сървър лагва. Та не е от сървъра. Ако искат хората да гледате, мен не ми лагва. Този път вече. Взема този път. Ма само този път.
9 на 5 сме, играем до 12. Напратка. Аре бе! Не, 9 човек! Сад. Ко правиш, сега ще провалиш клипа? Глед... Това дава провали клипа. И да, би го 10 на 5. Гледайте. 10 на 5. Десет на 5 го бих, да. Ой, резултат се продължава. 11 на 0. Не, да беше 5, ама как да. Да знаете хора, че той е 5. Няма какво да лъжа. Не съм от най-добрите на CS. Не съм един от най-добрите на CS, но... Какво? Просто. Не знам. Алиха. Трябва някакъв демични. Ти не мога да учиш. В главата ти стреля. Ами точно да е. Точно това ти е проблема. Стреляш да ти падне. Не се целиш в главата. Аз докато се прицеля в главата ти... Аз докато това е номера ти... Аз докато се прицеля в главата ти, може да ми направиш 1000 хеда. Не знам. Аре, Жан, да, ти стряскам един хед за завършек. И да, това беше, хора. Аз бях вашия любим Ранте Дуде. И да, сега ще го законя. В другия сървър, защото той там по-малко лаг. И да, това беше, хора. Чао, аз бях Ранте Дуде. Тук до мен беше Карташа, който умира. Майс. И да, това ще е. Баба, хора.